И здравейте хора, днеска ще играя с брат ми, дето брат ми е на 3 години, аз му създадах акаунта. Та ще го напишем. Та в принцип 500 копи аз му ги вдигнах. Той не иска да играе. Сега само да го напишем. Не, от къде се пишем. Как се раде? Как ти чува снимера? Видях кой са цели, бе. Така. Учерен! Жив ли си, бе? Я стова, бе! Къде е брат ми? Хора? Къде? Иска ми героите. Къде ми хора в това акаунт? Не искам то с малко да махам. Дай брат ми да почнем. El primo is here. All sales are final. Here is your refund. I have just what you need. Another day, another dollar. Хора, почвам да гледам. Дам хора. Брат ми трябва има хора. Браво! Чему само чуните? Open for business. То в момента брат е в другата стая. Да. Аз ще съм на това. Къде ще? You can't smell refund. Не, май мълка няма.
филма. Без приятеля. Къде играем? Whatever. Стой го да бега. Тук ни трябва единица. Днес и брат ми отвори сега GC. Му се падна. GC му се падна. Той не знае с какви герои имам. Той защото беше от другата стая. О, стотинки зелени. Благодаря. Слушай, дай за мене! За нас! Приготвя на пица отвър. Отваря! Он е пескал. Хвана! Оцели! Преско, оцели го! Не, е пескал. Не е за тебе? Айде. Дай екзит матч. Дети, брат ми, той не може да играе, бе. Видяхте ли го това? Той брат ми не може да играе. Той брат ми е много слаб. Гей, сега ще го изкера брат ми. Той брат ми не може да играе. Той в момента не му чува. Аз го изкерих. Гей, сега как ще го изкера? Хора, вижте как ще изкера брат ми. Брат ми как го изкери? С един герой го изкерих. Я дай пак го, брат. Преско, иди на Characters и там си избери героя. Аз съм си женската. Той отстрани ти изписал. Аз съм женската. Той маню, аз Аз съм шапка. той не ме разбира с музика. Това е най-последната. О, а пък то знае дебеля брат, има най-бързо бягане. Чакай. О, как има много стотинки, бе? Ой, скупаш герой. О, брат ми, веднага първия рунд поби, браво на брат ми, бе. Мой силен. Даже мой скупаш гащи. Като го виждаме играл? Ма не е играл според мене. Що само на черния има. Гледайте го какъв е слаб. Ще го скира. Кампи му в момента, виждам го. Знам го аз него. Знам брат. Знам го хора. Аз него го знам. Той само там кемпи. Само това знае. Я мисли, че... Гледайте го хора. Брат ми не може да играе. Брат ми не може да играе. Вижте брат ми, хора.
Брат ми пуска мечката. Сино, че играем Roblox, ами сино, че играем играта. Ей, брат ми се телепортна с голяма мечка. Махаш гвоздето. Той не знае какво прави. Добре, чувата слава, какво си казва си. Брат ми ме притисна. Мира, още не ме спамал, стой. Ай пак бе, брат ми. Трябва да хора да спирам видео.